наложително приключване, отново се включваме от нашия стадион. Матчът е равен, но сега ще има дуспи, играчи се чувстват много добре, фотоапарата и той е жив и здрав, което е най-добре. И първата дуспа! Гол! Гол за нашия отбор! Сега дуспа номер 2. Ще я бие момченцето с сините ленчички на буската. И да видим какво става. Гол! Гол! За съжаление за нас, а не за другия отбор. Дано сега нашия играч Йонко да не изпусне. И гол! Гол! Този път за нашия отбор, но не решаващ. И сега да видим. Подготвя се и гол! Но пак не е за нашия отбор. Малко прекъсване на играта поради технически причини. И Наско! Гол! Обаче те голове нещо, но не може да ги оправиме. 2 на 2. Сега сте ви трета. И вие 3, ви 2. И най-големият играч от отбора на Събросо, дано да изпусне. Папка! Това беше! Тя ли го обаче? Само неговото им запомнили. Това беше греда за отбора на противниците и сега в Светло е решаващия гол. Давай, Светло, ти си! Давай, Светло! Ей! Това не беше победа за нас. Нещо не ни върви играта днеска. Кош! И да видим, ако обичате, не пречете на камерата. И това е гол за отбора на Събросо. Не беше, не, още сме равни. Но ние по 4 дуспи сме били. Нали, кое ти играч? 4 сме били. Как бе? Брат му би, аз бих, той би. Той не е бил. Да, сори. Илян не е бил. Той може да би. И Румен. И да видим сега. Гол! Нашия инструктор пак се прояви като един футболен маняк. И професионалист. 4 на 4, давай. Сега ако изпусне сме равни. Ако изпусне продължаваме, ако вкара бийте. Ари би, бе! 4-4. Не, бе, 2. Внимавайте, положението е много напрегнато. Да видим сега. Играча се приготвя. Пух, пух. И може би нашия отбор падне ли? На мен така ми се струва само. Не ми се струва, нали? Ето ги, Варна, победителите. Моля, кажете нещо за камерата, като победители. Вече напим по едно в клуба. О, задължително. Клуб Събросо с добре стояхме на терена. Ай, в тренер резултат бореха с един гол. Сега трябва да го върнете до стилането някой. Нали?